Здравейте, уважаеми приятели! Тук съдебен заседател Мимо Гарсия и днес сме с трети епизод на какво е да бъде съдебен заседател. Всъщност не днес, защото днес на 30 септември 2023 година, събота го снимам, живот и здраве, Господ с нас. В понеделник ще гледате този епизод. И да, започваме с парички с моето лице, защото темата на днешния вето е една голяма паричка. Това е поради недостиг на бюджетни средства. Вместо мислех си да купя от тези пистолети, които изстрелват пари, но 60-70 лева за горе-долу няма и 10 секунди ми се стори прекалено безумно. Заради това сам си направих пари, принтирах си ги, направих си лицето, но горе-долу, ето ми, нещата са така изглеждат. Така че скромно, нескромно това е. Сега, реално, само секунда, ми се иска да така. Само секунда. Добре сме. Така, реално днес ще си говорим за възнагражденията и поради тази причина реших да започнем с такъв тип сценка, защото това е въпрос, който вълнува доста хората. От дадена дейност какво може да се изкара, какво може да се спечели. И всъщност ми се струва напълно така нужно да кажа още в началото и да подчертая дебело, че да си съдебен заседател е призвание, както съм казал вече и в предни епизоди на това предаване. То е публична длъжност, но е важно да се подчертае, че не е професия. И защо не е професия? Защото ако се превърне в професия, то тогава напълно ще се обезмисли тази функция. Защо? Професионалните съдии, хората, които постановяват присъди ежедневно, ежеседмично, докато навършат 65 годишна възраст, когато задължително биват пенсионирани, те реално са професионалните членове на състава. Съдебните заседатели се явяват като гражданска съвест, като контрол, като помощ на съда. И ако в един момент за някого това да е съдебен заседател се превърне в професия, то абсолютно ще се размие границата между професионалния съдия и онези, които трябва да са просто вид съвест около него. Така че, или нея, зависимост от пола на съдията. Така че това е много важно да го подчертая в началото. Друго нещо, което ми се струва много така наложително да бъде споменато. И тук може да има различни мнения, критики към моята позиция, която изразявам, но така или иначе аз държа на нея и тя е следната. Да си съдебен заседател е голяма отговорност, това е факт. Ако си изпълняваш чинно задълженията, които вече обясних в предходно издание, ти имаш един набор от дейности, които трябва да свършиш, да се запознаеш предварително с делото, да слушаш внимателно, да участваш активно в последствие по постановяването на присъда. Обаче, ако се отдръпнем от това, което всеки един обича да вижда себе си, именно в светлината на това колко много прави, колко е значим, което е нормално. Всеки един от нас иска да се чувства градивен елемент на едно общество и някой
понякога, даже не понякога, ами много често, си придаваме по-голяма важност, отколкото реално имаме, което не е лошо, напротив, това е добре и за самочувствието на един човек. Но аз винаги се старая да гледам обективно по всяка тема, абстрахирайки се от емоционалното, което някога граничи с това да елиминирам или да пренебрегна своята собствена позиция, за да бъда по-обективен. И аз мога да кажа, вече 2 години и половина, откакто се занимавам с това да съм съдебен заседател, и макар че се считам за изключително активен и деен съдебен заседател, не мога да си затворя очишките за реалността, че това не е някаква много трудоемка дейност. Седиш и слушаш какво говорят едни хора, а преди това си чел какви доказателства има и свидетелства на част от тези хора. С оглед, пак казвам, огромния ми респект към всеки един, включая и самия мен, които се нагърваме с тази много важна, подчертавам, публична длъжност, аз отчитам, че трудът, който се извършва, не е толкова голям, не е толкова тежък. И дори, мога да подчертая часово, че примерно ако имате 2 заседания за тази седмица, по 2 дела, горе-долу, ще загубите между час и 3 часа. Тоест, сумарно можем да кажем, че на месец максимума да вземем 3 часа седмично, което много рядко се случва, 3 часа седмично по 4 седмици, това са около 12 часа, които ти даваш от ежедневието си, от живота си, за да гарантираш един по-прозрачен и по-стабилен съд. Една изключително достойна постъпка, но часово това се равнява горе-долу, колкото даже толкова е една 12-часова смяна на човек, който работи на смени. И от тази гледна точка ми се струва, че когато говорим за възнаграждения, ние трябва да си даваме реалната сметка, че това, което примерно за 12 часа един сервитьор ще даде като труд, непрекъснато на крак, напред, назад, навигирайки от маса на маса, от претенции на претенции. Някой ще каже, това са коренно различни занятия. Коренно различни са, но давам пример, защото голям процент от хората са започнали в младежките си години с сервитьорство и са работили, знаят колко е тежка работата, или всеки един от нас пък ходил в ресторант и знае колко труден е този труд. Затова давам този пример, защото е най-близък до всеки един от нас. И когато го разчертаем, спрямо това, което да седиш и да слушаш, двете неща нямат нищо общо. Така че това е първото нещо. Ние трябва да си даваме сметка колко работа вършим, за да искаме каква си сума на края на месеца като пари. Това е от една страна. От друга страна, нещо, което е много за мен страшно, това е, че когато има едно увеличаване и много добро заплащане, се навържат много хора, за които това не е дълг да извършват или призвание някакъв занаят, ами е просто достъп до добри пари, което няма лошо всеки да се стреми да му се плаща добре, но е страшно, когато, особено в такава дейност, то за всяка професия е страшно такива хора, които са само заради парите, но особено за тази дейност,
навлизането на хора, за които единствената мотивация ще бъде да са там заради това, което ще получат по банковите си сметки, като превод, за мен е най-тежкото и най-мрачното, което може да се случи на Института на съдебните заседатели и като цяло на съдебната система. И сега има хора, които са там, за да си уплътняват деня, за да се занимават с нещо в свободното си време, или пък ако са трайно безработни, все пак някакъв доход имат. И тези хора са безотговорни, голяма част от тях, незаинтересовани и дори аз имам реален случай реплика от реален казус. Колега съдебен заседател, с когото бяхме заедно по 3 дела, по едно дело и имаме 3 заседания. На първото разпоредително идва, на второто не дойде, като цитира, че е бил зает. На всеки се случва, казах вече. Имахме т.е. трето заседание. На него пак не дойде. И на четвъртото, първо, второ, трето, на четвъртото заседание дойде и на петото заседание по това дело пак не се появи за трети път. И аз беше точно така, след това трето се виждаме и той се смее и казва, бе ти, нали там си взел парите, какво ти пука? И аз му казах, че в смях и закачки, му казвам, ама това смях и закачки, защото ви казвам, когато работиш 4 години и ще бъде с едни хора, ти не можеш да извадиш шпагата и да тръгнеш с всеки да воюваш за правдата. Човек трябва да спазва една, така колкото и да му е неприятна етикеция. И колкото и да осъжда едно поведение. Но аз в смях и закачки все пак му споменах, че това дискредитира доверието в съда, че това кара хората наистина, ето в съда е бавен, съда е не знам какво си, не знам си, що си. И той въобще казва, не ми дреме. Това е абсолютно реален случай, който ми се случва с колега. И това, при момента пари, които не са големи. Аз си представям какво би било като наплив от хора, за които заплащането ще е единственото символ верою. Искам да кажа още нещо. Имам близки, познати приятелки, учителки. И с тях аз напълно адмирирам. За мен учителя е един от най-градивните елементи на обществото. Това е човека, който поставя фундамента на бъдещето на една нация. И аз съм за на учителите да се заплаща достойни заплати. Това е много тежък труд, който реално води до положителни последствия за цялото общество. Когато един учител си е свършил добре работата, това създава един много, много добър продукт от неговия труд, а именно дете, младеж, зрял човек, който е с ценности и съзнания. Обаче, същевременно, според моите приятелки, учителки, след въвеждането на доброто заплащане, ни идват хора като тя, които чувстват като призвание това да бъдат учителки, идват млади хора, за които заплатата е единствения стимул и това, че почти сигурно, като се закотвиш вече в едно училище, до пенсия си на сигурна позиция. Така че това е много опасно. Опасно е и за това, че навлизат такъв тип хора по училищата. Това би било опасно и за съда. Сега аз имам други, много пъти не съм подавал и тези, понеже те се повеждат едни документи от чети за заплащане и въобще не ги въвеждам, защото да ми се плаща, защото аз наистина считам, че
как да кажа, някакси това е граждански дълг. И да се плаща за него някакси просто от тук насетне нещата не отиват, че ти го усещаш като дълг, ами отиват като че ти просто отива за някакъв келепир. Да, може би трябва да има по някакъв начин поощрение за хората, които стават съдебни заседатели. Да речем като някакъв тип защо не е безплатна карта за градски транспорт, защото нали, в момента се възстановяват транспортни билети. Нека да има карта, това да е бонус, един човек да може нали, да пътува безплатно из града си, когато дава от своето време за обществото. Ще стига по този начин с градския транспорт и до съда, ще стига и навсякъде, където има ангажименти, защото така е окей. Може би трябва да се помисли по някакъв начин нещо, което аз смятам, защото магистратите имат, но и за съдебните заседатели трябва да го има, някакви пари за дрехи, защото все пак нали, ние трябва да бъдем там. Така е прието. Макар че аз съм много против дрес-кода и за мен винаги е било човек как се държи с оковните и как си върши работата, не как се обляка, но все пак има така възприета стилистика, на която се гледа с добро око. И аз смятам, че трябва да има такъв тип пари за дрехи, които да може нали, всеки един, който изпълнява тази функция и който в другото си ежедневие няма примерно да е с ако и риза или с някакви тип официални обувки, да може в тези моменти да му се поеме това и той нали, да се облече както се очаква да се облече. От друг начин може да има някакъв тип, като да се използват там, сега не съм точно разбирал, но почивни бази за магистрати, мисля, че има, да може да се ползват. Тоест, има по някакъв начин стимули, но не задължително те опират в паричните и от друга страна не винаги трябва да се търси възнаграждение, защото, как да го кажа, има неща, които човек в този живот трябва да прави пробон. И това да отдадеш едни и 12 часа в най-тежкия случай, защото някой път отиваш и не защото, нали, тук да бъдем откровени, както критикувам съдебни заседатели, които са немърливи и безотговорни, така да не казвам, нали, дори не говоря, нали, примерно подсъдимо лице, което нормално, нали, очаквано да се прави, да се дават болнични листове, нали, къде под съмнение, къде не, нормално, всеки така търси начини да забавя процеса. Но аз говоря примерно за свидетели, които дори не считат за редно да кажат днес няма да се дойде. Такъв тип просто отношение, което е неуважително, някакси все едно всички там, които сме хора без никаква работа и хора, които не заслужават просто да бъдат предупредени, че няма да има заседание, но това си е така в сферата, разбира се, на възпитанието, на уважението, на времето на другите, но това според мен, ако в първите 7 години така по някакъв начин не е внушено на една личност, че трябва така да не гледа само себе си, ами така да има хоризонт на погледа и за другите човешки същества, това после не може да се възпитава, колкото и да се правят някакви забележки, и му убием, моля ви другия път, няма как да стане. Но наистина, това е някакъв вид даване на твоето време за твоето общество. И не знам защо винаги ние чакаме, примерно, ето, предстоят избори. Непрекъснато се чака плащане, да, вършат много работа и е тежка избирателни комисии, но
трябва ли, защото изборите за една демокрация, за едно общество са толкова важни, трябва ли пък да се чака заплащане, за да отидеш и да помогнеш на твоето общество? Аз, примерно, в изборна комисия, защо не бих отишъл? Защото аз съм изключително зле смятащ човек по математика, с преференции, с това аз смятам, че бих допринесъл до някакъв малък, но някакъв вид изборен хаос, защото не се считам, че с това мога да подпомогна обществото. Считам, че това не е моето нещо и бих попречил. Намерил съм по друг начин да помагам на обществото. Но това тук мисля, че ни липсва на нас, българите, да даваме от себе си за обществото. Аз, примерно, мета улица, разчиствам, мета си. Трябва ли и сега да кажа някой, няма да мета, защото чакам, примерно, има си чистота. Ма какво? Трябва ли или да хода и да искам някой да ми възстанови това, че аз съм измел? Не. Защо трябва да чакам? Да, има чистота. Аз, между другото, хода пеша и колкото и да се мърмори и така нататък, жените много усърдно се чистят. Имат възпитание и предпочтение. Аз преминавам, спират да чистят, да не те заметат с мръсотия. В такъв смисъл, даже аз влизам в шега с някои от тях, защото ние, като едни и същи деца в определен район чистят, аз в определен район минавам и аз на хигиенистките, има една такава малко, от тези глупотевини, но сладки глупотевини. Едно време се е казвало, който заметеш, няма брак да сключи. Аз викам, давай, мети, аз съм викам, и без това толкова голям противник на брака, викам, дай за по-сигурно мети. И те се смеят жените. Така че, разбирате ли, това трябва да възприемем ние. Не може се да чакаме нещо да ни се възнагради за това, че правим нещо добро. Доброто нещо, това трябва да остане анонимно. В смисъла не е анонимно, напротив, трябва да се разпространява доброто, но в този смисъл, в този аспект анонимно, да не искаме така да се изтъпанчиме и да очакваме някой да ни замеря с цветя и с мангиси, само защото правим нещо добро. Няма смисъл. Тогава, не знам, измесва се фокус. Разбира се, от друга страна трябва да бъдем откровени, че се казва, сиренето в магазина е с пари. И да, може би трябва да се продължи чрез заплащане на съдебните заседатели, но трябва да е балансирана формула. И това нещо, което аз не знам, може и да съм го казал друг път или да съм го писал, но това си е напълно мое виждане и становище, че трябва да се правят едни тип тестове, който е елементарен, влиза комисия и по средата на процеса на някое дело, примерно трето, четвърто заседание, и иска един лист на бял лист А4 да се напише от съдебните заседатели за какво става въпрос. И ако реално нищо въобще не знае този човек, после как ще им... Той няма скруполи да пише и да решава съдби, но просто да бъде извеждан от дело и каквито доходи по това дело е получил, просто да бъдат връщани или удържани от следващи. Така че аз смятам, че възнаграждението не трябва да ни бъде стимула да изпълняваме тази функция, и която и да е служба. Разбира се, винаги трябва да имаме така една по-идеалистична представа за живота и една по-така развита ценностна система. Но мисля, че в този разговор за заплащането най-вече трябва да фигурира личната отговорност на всеки един да осъзнае, че да даде от времето си на своето общество е една изключителна отплата, е именно чувството, че си направил добро и че реално градиш един по-добър път за твоето общество. Сега аз, като човек, който е с
либерални виждания, би трябвало да попадам, нали, в списъка на така хората, които гледат така и тия с носиите и така нататък и така нататък, само че аз съм човек, който уважава и разбира различните позиции и както адмирирам хората, които им е приятно да са в носии, да се чувстват по този начин патриотично, на мен пък ми е приятно патриотично да изпълнявам ето този граждански дълг, тази публична длъжност. Така че аз смятам и не съдя никого, че всеки един от нас, и хората, които са с носиите, и хората, които чистят дерета, реки, всеки един от нас, и хората, които ето, примерно, съдебни заседатели, и хората, които сега ще бъдат в изборни комисии. Всеки един от нас има своята ниша на патриотичност и на любов към своето отечество и никой не трябва да бъде така остракиран и сочен и неглижиран, само защото не се вписва в нашата представа за патриотичност. Важно е всеки от нас да си има своята така доза патриотичност, своето така надграждане на своето общество, а под каква форма го изразява и намира радост за себе си, това реално не е не е елемент за съдене от другите, които под различна форма разбират ситуацията. Така че това е, което исках да кажа за възнагражденията. И все пак да не бъде като кликбейт и да кажете сега той и становищата му, неговите така въжделения, само да говоря, реално да чуете. Разбира се, различно е, всеки според натовареност, но 200, 250, 300 лева, в зависимост пак колко дела имате на месеца, каква е продължителността, нали? Но може такъв диапазон да се докарват средства от тази дейност, но пак повтарям и подчертавам, ако заради парите ставате съдебни заседатели, моля ви не ставайте, защото мотивацията за да бъдете съдебни заседатели трябва да е единствено и само от вашето чувство за морален дълг към вашата си общност, във вашия си район и към вашия си съд. Ако това не го чувствате, това не бива да се занимавате с тази дейност. Просто защото тя е много по-специфична от останалите. Благодаря ви, това беше всичко. Успешна седмица!